Заради дългове многопрофилната болница в Омуртаг може да фалира. Според ръководството на здравното заведение, проблема е в начина на разпределение на средствата. Обтегнато е положението в цялото здравеопазване. Тези лимити много ни утежняват финансовото състояние. От друга страна, липсата на актуализация на клиничните пътеки. От години няма актуализация. Всички материали, материални разходи, разходи за работна заплата, консумативи, всичко расте. Ние нямаме де-факто никаква актуализация на клиничните пътеки. Това създава напрежение сред медицинския персонал. Техните заплати също не могат да бъдат актуализирани, когато нямаме актуализация на клинични пътеки. Минималната заплата я качваме, понеже нямаме как, нали? Тя по принцип от Министерския съвет се определя. Това налага да се покачи заплатата на средния медицински персонал, за да се избегне несправедливо отношение спрямо квалифицирания персонал. Района, който обслужва МБАЛ Омуртаг, е предимно с хора с ниски доходи. Ако се стигне до закриване на здравното заведение, на пациентите ще им се наложи да пътуват между 25 и 50 км до болницата в Търговище. Те първо ще видим какво ще се вземе решението. Аз съм съгласна на каквото и решение да вземат, само да е за доброто на болницата. В никакъв случай не може да си позволим да загубим такава болница, която обслужва голям район. Заради създалата се ситуация, днес е имало среща при областния управител на Търговище Димитър Стайков. До него е била изпратена подписка от лекарите с искане за смяна на управителя на болницата. Още на следващата сесия на Общинския съвет в Омуртаг ще бъде внесено предложение за обявяване на конкурс за управител на здравното заведение.